Уважаеми дами и господа, аз се казвам доктор Вяра Гришина, председател съм на Комисията по ветеринарна практика и професионална защита на Български ветеринарен съюз. До мен е доктор Георги Митев, който е главен секретар на нашата организация, доктор Илия Чубанов, който е председател на Постоянната комисия по нормативни документи към Български ветеринарен съюз, и господин адвокат Иван Георгиев, който е наш юрист. Днес ви поканихме за пореден път, защото, както още август месец ви уведомихме, страната е изправена пред опасност от инфекциозни и паразитни болести. Още тогава алармирахме, че неспазването на Закона за ветеринарно-медицинската дейност и несъобразяването на Министерството на земеделие и храните и в частност на Националната ветеринарно-медицинска служба с действащия поради обстоятелствата годишен рамков договор на Български ветеринарен съюз с Министерството на земеделие и храните ще доведе отново и фермерите, и ветеринарните лекари, и цялото общество до липсата на адекватна ветеринарна дейност и обслужване. С днешна дата фактите говорят сами за себе си, че сме били прави в това отношение. Затова искам за малко повече разяснение да дам думата на доктор Чубанов, който ще ви каже какво точно имам в предвид. Да, най-напред искам да уточня, че нашите действия не са протестни, просто искаме да информираме обществеността за опасностите, които възникват вследствие на някои неправилни действия на Националната ветеринарно-медицинска служба. Ние всяка година сключваме годишен рамков договор, по силата на който извършваме своите специфични дейности, които са наш приоритет при осъществяване на профилактичната дейност и програмите за надзор върху заболяванията по животните. Когато няма сключен такъв годишен рамков договор, мерките се провеждат по годишния рамков договор, който е важал за предходната година. Тъй като тази година действително няма сключен годишен рамков договор, би следвало всички практикуващи лекари да работят по индивидуални договори, сключени въз основата на предходния годишен рамков договор, което нещо обаче не е факт. Тъй като тези дейности са изключително наш приоритет, не само законово, но и логично, у нас буди недоумение предложения ни вариант на договор, за който давам думата на главния секретар на Българския ветеринарен съюз, доктор Митев, да обясни в какво се състои проблема. Така, здравейте. На първо място проблема според нас се състои в следното. Ние на първо място сме в недоумение от екстремните срокове, които се дават за подписване на възлагателен договор, така го наричаме, от Националната ветеринарно-медицинска служба, който не кореспондира с годишния рамков договор и по никакъв начин не защитава интересите на обществото. Тези договори са финансово необезпечени и, което е още по-лошо, че с неопределени срокове на действие. Ръководството на Българския ветеринарен съюз се е уведомило надлежно министър Найденов, че сме насрочили национален съвет на 8 януари, събота, на който ние ще изградим нашето категорично становище по въпроса. И би било редно, не остават чак толкова дни до тогава, да се изчака становището на Националния съвет. Но за това подробно доктор Гришина ще ви запознае. Ако все още така за вас не оставаме неразбрани, нека да дадем следните пояснения. Във вторник имахме среща с министър Найденов, който, както знаете, заяви, че държавата няма нужда от ветеринарни лекари. На следващия ден обявиха, че избухна ШАП, който е изключително тежко за икономиката инфекциозно заболяване. И до вечерта се пусна заповед, която за нас е закононесъобразна, в която предлагат на колегите да подпишат договор с две единствени клаузи, колегите да изпълняват маркировка и да издават документи за придвижване на животните. Това означава, че държавата за пореден път остава без ветеринарен надзор. Няма на практика реално никой отговорност за това да осъществява надзор на инфекциозните и паразитни болести.
И ние искаме да знаем и да попитаме кой ще предпази държавата и ще проведе всичките онези тежки мерки, които държавата е задължена да осъществи, за да опази страната от епизоотии. В момента шапа е една от най-страшните болести в световен мащаб. И когато ние казахме, че има опасност, не го казахме, защото сме врачки и сме си хвърляли шарен боб. Казахме го, защото държавата ни е в такава географска местност, граничеща с държави, които са постоянно с инфекциозни заболявания, какъвто е шапа, и вероятността това да се случи е огромна. И фактите говорят в тази посока. Аз искам само да обясня за две думички за шапа, че той може да доведе до такива икономически загуби в страната, които да възлизат на 2% от вътрешния брутен продукт на страната. В същото време, индивидуалните договори, които Министерството на земеделие и храни е задължено да сключи въз основа на Закона за ветеринарната дейност, въз основа на годишния ни рамков договор, възлизат на една много скромна сума от 10 до 15 милиона лева, които обезпечават много тежък целогодишен труд от страна на ветеринарните лекари, който освен, че е тежък чисто физически, е изключително рисков. За да се спестят тези пари, в момента ние сме изправени в подобна ситуация, да разчитаме на случайни хора да надзирават ситуацията в страната, да разчитаме на ловци, на рибари, на природозащитници и природолюбители, да осъществяват надзор. И за нас е абсурдно и се чудиме как ще се справи в тази ситуация държавата, когато има по един общински лекар, който отговаря за от 15 до 30 населени места и той трябва да дава ежедневна справка за здравословния статус на всичките животни в тези населени места. И когато говорим за несъобразност, аз ще дам думата на нашия юрист също да обясни защо имаме такива притеснения. Здравейте! Бих искал да ви запозная накратко с законовата уредба на въпроса. Съгласно Закона за ветеринарно-медицинската дейност, всяка година министърът на земеделието и храните следва да сключва годишен рамков договор с Български ветеринарен съюз за осъществяване на мерки по държавната профилактична програма и за надзор на инфекциозните заболявания. По принцип нормативната уредба е такава, че това трябва да стане в годината, предхождаща действието на самия договор. Тоест, годишният рамков договор за 2011 година би следвало да бъде сключен 2010 година. И срока е 30 юни. Така или иначе от страна на Български ветеринарен съюз в този срок са внесени предложения за годишен рамков договор за 2011 година, заедно с съпътстващите документи, проект за индивидуален договор, мерки, болестите, които следва да се обхващат, но за втора поредна година не се стига до сключване на годишен рамков договор, поради което по силата на самия закон в сила за тази година е последният сключен договор, а това е годишният рамков договор за 2009 година. Притеснението, което е у нас, е, че Държавната ветеринарна администрация не предлага подписване и не предлага подписване на индивидуални договори, базирани на този годишен рамков договор, където да са упоменати задълженията и правата на страните, на индивидуалните доктори, които осъществяват този контрол, а предлага съвсем различен договор, който не е свързан с програмата за профилактика и който, най-важното, не гарантира на обществото осъществяването на така важните за всички мерки за профилактика и за контрол и надзор на заразните заболявания. Този договор, така или иначе, е обикновен договор за маркиране и за придвижване на животните и който договор не би могъл да бъде така или иначе под
контрола на Български ветеринарен съюз, доколкото законовото задължение на Съюза е именно по програмите за надзор и профилактика на заразните заболявания. От тази гледна точка този договор не гарантира отговорността и участието на законово задължените организации и органи в опазване на здравето на обществото. Така, ако ние сме готови да отговорим на вашите въпроси, сигурна съм, че имате такива. Да, кажете. От вестник Телеграф съм Таня Иванова. Не можах да разбера тези 10 милиона, 15 всъщност, които казахте, за какво точно трябва да се използват. И втория ми въпрос, не ми стана ясно също какво трябва да се прави като мониторинг против шапа от вас. Нали? Така разбирам, че не ви достигат парите да правите мониторинг за заразните болести. Малко по-простичко, само да обясните. Добре, аз ще започна отзад напред. Мониторинга представлява ежедневно присъствие на компетентно лице, в случай говорим за ветеринарен лекар, в фермите и в населените места, където да се следи за здравния статус на животните. Тъй като конкретно говорим за шапа. Шапа е много бързо протичащо заболяване с много малък инкубационен период, между 24 часа и 10 дни, средно 3 денонощия. Тоест, ежедневното следене е от изключителна важност, защото в рамките на 24 часа в една ферма, в която днес не е имало проблемни животни, на следващия ден вече може да има такива. Ако се забави проследяването на това нещо, на това състояние ден, два или седмица, оттам нататък нещата могат да излязат извън контрол. Още повече, че шапният вирус е изключително устойчив на външни условия. Той е устойчив на температурна агресия, на студ, на влага, на изсушаване и може да бъде разпространяван с всичко, като се започне от обувките, дрехите, фуража, автомобилите и се стигне до птиците, конете, т.е. до всички невъзприемчиви животни могат да разпространяват вируса, което означава, че той може да се разпространява в рамките на десетки километри за часове. Тук е мястото на практикуващите ветеринарни лекари, които са на терен, които са там постоянно, които са ежедневно във фермите и които са хората, които реагират на обажданията на фермерите в случай, че има проблем. Затова казваме, че държавната администрация чисто технически не би могла да се справи с това нещо, да има надзор във всяка една ферма всеки ден. А по отношение на заплащането, всеки един ветеринарен лекар, който сключи индивидуален договор, такъв какъвто сключваме години наред, е задължен да извършва освен този ежедневен